на втори дан. Негов треньор е Олег Соловей. Тежи 86 кг, висок 190 см. Ние стискаме палци. Последният ни участник да пребори украинецът Андрей Песечник от Украина и да продължи напред, защото вече трима наши състезатели прекратиха участие. Отпаднаха. Сега остава последният ни шанс Малин Борисов. Малин Борисов от България, 36 години. Той Красимир Гергинов е негов треньор. 95 кг, висок 194 см. Още един твой възпитаник. Да. Той е сравнително отскоро, занимава се от 2 години. Така доста сериозно и амбициозно. Състезава се от началото на тази година като състезател. Първи рунд на последният двубой от първия кръг. Малин Борисов срещу Андрей Песечник от Украина. Очакваме с интерес този двубой, за да научим последният ни представител в този първи кръг дали ще продължи в следващите елиминации. Пак точка за противника. Да. Андрей Песечник стартира с 1-0. Три на 0 точки. Добър удар, да. Ето сега един добър удар на Малин Борисов. Не беше отчетен. Не беше отчетен. Все пак разклати украинския състезател. Малин е и по-висок, хубаво да играе с краката. Да. От дистанция. Какъв нокаут. Неприятен нокаут се получи. Много неприятен удар с точно крака. в главата. Да. Точно в главата. Доста неприятен инцидент. Оправя се. Да. Ще го вдигнат на крака лекарите. Още един наш участник. Ударите с крака са доста неприятни, когато попаднат точно на място. Доста по-силни са от ръцете. Да. Сега по правилник той трябва да отиде при съдията и да дигнат ръцете на победителя. Да, така е, но да, стана. Ще дигнат, нали? Да, ще дигнат на победителя, да. Победителят е Андрей Песечник от Украина с нокаут срещу